Упражнение за артикулация и за по-ясна дикция. Или, с прости думи, как да не смотолясваме думите. За да не ги смотолясваме, трябва да изричаме звуците чистичко. Как да загреем сега артикулационния апарат, т.е. бузите, устните, езика, за да може да произнасяме думите чистичко. Така, първо можем да отпуснем челюстта. Челюстта може да отпуснем с едно забавно упражнение. Първо правим бавно отпускаме повече и повече и след това това е няколко пъти, 4 пъти. След това загряваме езика. Нека да му направим масажче. Хубаво го похапваме 4 пъти. След това правим кръгови движения. Пред горните ръци и зад долните ръци. 3 пъти в едната посока, 3 пъти в другата. Окей, имаме го. Нататък вървим. Загряваме устните, тъкмо да станат по-червени. Активно. Отпускаме ги. Точно така. И последен кръг. Загряваме устните, бузите и езика. Трябва да усетите как ви онемяват бузите. Ето тук. Изглежда така. 30 пъти. И като свършите, правите така. Пак отпускаме цялата мускулатура тук. Това бяха упражнения за по-ясна дикция. Да бъдем честни, никой не иска да ви слуша, когато смотрясвате думите.